Днес ще пробвам ето тази напитка, заедно с една моя приятелка, която е там. После ще я видите. Ето го. Аз снимам тук за моя канал, между другото. Да, ето, отваряме напитката. Тя Чакай е да снимам. някаква жълта. Ето го отворена. Сега ще видите процеса. Ето, гледайте в моя канал. Сега ето тези неща ще ги сложим вътре. Ето в това. Така. Отварям. Сега ще го ставя тук, за да отворя. Леко да не се разсипе. И то трябва да горе-долу да изригне, и аз ти предлагам и ти така да оправиш, да обърнеш камера, да не се намокрят телефоните, че... Обаче я хора, да го видим. не знам, те са някакви Сини. ето такива 3 сини като хапченца, обаче трите ли да сложа Ами, да пробваме с едното. Обърни си камерата, сега бе. с едно. Пускам ето това. Уре, аз ще пазя обаче, не знам. Айде ще го сложа за сега ето къде е по-право. Давай. Ето така. Айде, бе. О, не. И аз служи още. Явно нищо не става. Още. Слагам това. Ето. И Още процеса. трябва. И трябва да сложа и последното. И още май едно. Това е последното. Сега да видим. Чакаме, разтваря се. Ето да го видите, много Ето, интересно. много е цвят. странно. Става, чакаме да стане розово. Ето Ето как върви процеса. Ама, служи още Доста е едно вътре. бавен. Това са всичките. Няма ли повече? За малко ще ви спрем да изчакаме да е готово. Да, И когато после излизне. ще ви кажем. Айде. Вижте, това се надигна. Това почна да излиза. Вижте, брутално изглежда. Обаче не става както е тук показано, да стане лилаво. Ама и може да първо стане розово. като изригне. Вижте. Това почти ще изригне, хора. Изригва. Виждам го, ето тук тече вече. И аз го виждам, ето ви го. Всеки Ето я. И тя снима. става някакво Добре, зелено и аз вече обаче ще става. го спра и ще дойда като изригне повече. И аз. Хора, изригва все повече и повече. Вижте, брутално е. Аз си пускам нов клип само да кажа, Да, тя си защото ми пуска нов свърши клип, времето. само сега ще излезе като Спайдермен, че не изглежда така. Ето го, брутално е, стана едно огромно балонче, виждате ли го? Да, защото Да, ето ми е нейната спря. втора част, така че брутално е това. Има балон обаче и се чуда. Тече! Тече? Не го покай. Ето Ето го го, тече. Ели, дай да сложим в чашите. едната чаша. Аз ще пробвам Ма, ще да пробвам го изчакаме първа. да стане лилаво. Няма да го чакаме. Ето го. За малко ще си обърна хора. Сега го пробвам. Няма да снимам, защото тя не иска.